Давай, бързо. Колело за 2 бона и половина. 3, 2, 1. Минах ги 2 бона и половина, не бяха строшени. Ево. Сега той ще пусне с колело за 2 бона тези стълби. Моля ви, сабскрайбнете се, ако искате и двамата да минем тези там. Моля ви, трябва да стигнем поне до 500 абоната. Давай! 5 бона не бяха... 2 бона не бяха хвърлени на майната си. Мачка е! Моля ви, сабскрайбнете се, бабай, и до скоро! Виждане!